Здравейте, скъпи братя и сестри! Казвам се Албена Вескова, а тези храбри млади хора, момчета и момичета, ви показаха силата на българския дух, който е претворен в най-богатият фолклор на планетата. Знаете ли кой е той? Българският! С най-богатите размери, които могат да съществуват. Българският дух е показал във времето, че е много силен. И той е силен защо? Защото сме заедно. Защото когато се хванем заедно на хорото, ние обединяваме енергията си. Аз виждам днес тук на този площад за първи път в живота си толкова много обединени българи. И защо сме тук? Защото всички ние искаме да живеем в демократична държава, в държава, в която всички ние да се чувстваме свободни, да се чувстваме щастливи, европейци преди всичко. И това, което песента, с която искам да ви поздравя всички вас, е именно тази песен, която ни накара да се чувстваме горди като българи, не само в целия свят, а и в космоса дори.
българи са причастни с тях. Нека да запеем всички. Хубава си, моя горо, миришеш на младост. И сега сте ви? Аз съм Роберт Янакиев и съм тук в Пловдив заедно с мислещите и активни българи, за да се чуе нашия глас. Над 1 милион сънародници гласуваха за ГЕРБ и те се присъединяват към останалите протестиращи. Оставка! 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 Целта е една! Оставка на правителството на БСП, ДПС и Атака! Кабинетът Орешарски заяви, че иска да върне България на хората. Няколко месеца по-късно това до някъде е факт. Новата тройна коалиция прави всичко възможно да върне страната ни точно на определени хора, на малък кръг с ясно изразени икономически интереси. За няколко месеца от своето управление новата тройна коалиция срина държавността. Оставка! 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 Днес пред вас ще излязат силните лица на ГЕРБ, които градиха България и са загриженето за бъдещето на страната ни. Депутатите на ГЕРБ, силната група на ГЕРБ, заместник председателя на ГЕРБ Цветан Цветанов. И останалата част на България. Това, което те правят и в днешния ден с нас, когато ние първи обявихме, че днес ще бъдем тук в Пловдив с симпатизантите, членовете и привържениците си от цяла България. Трябва ни стабилно народно събрание. Нужно ни е мнозинство, приятели, за да предприемем онези промени в Конституцията, които днес спъват развитието на държавата. А защо не, след публично обсъждане, да помислим и за нова Конституция? Това обаче, за да се случи, ни трябват избори. А за да има избори, една клика, която е окупирала българския парламент, депутатите на мнозинството, трябва да си отидат. Това минава само през оставка. Тук днес ГЕРБ казва оставка за бъдещето на България, за нашите деца, за нашите внуци. Оставка! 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 Притеснение за перспективите пред България. За изолацията, в която България е на път да изпадне, ще говори Мария Габриел. Нашето безпокойство за европейските ценности, за мястото на България в Европейски съюз. Защото в Европа се управлява в диалог с европейските граждани. Такъв в България няма. В Европа върховенството на закона е стожер в държавата. Той в България с тези управляващи се превръща в мираж. Европа осъжда ксенофобските партии. Единствено ГЕРБ го направи. Европа осъжда насилието.
единствено Европейската народна партия осъди насилието тази седмица и подкрепи българските студенти. Къде е сега президента на ПЕС? Благодаря ти, Мария. Днес да спрем терминал 2 за тях, а на терминал 2 всички мутри крадци да се махат от нашата държава. Предлагам нашите деца да се останат, а оставка на всички тези, които не желаят да работят за България. Крадците вън! Бяха изградени много инфраструктурни проекти. Бяха реализирани много секторни политики с усвоени над 10 милиарда лева от Европа. Защото България беше приета 2007 в Европейския съюз. За 2 години тройната коалиция към 2009 имаше усвоени средства под 1%. Защото парите бяха спряни. Защото парите не трябваше да отиват в батко и братко. И България се нуждаеше от промяна на това статукво, което беше над 17 години. ГЕРБ е единствената партия, която искаше и успя да промени това статукво. Но внушенията и манипулациите на 11 май 2013 година създадоха условия за връщане и възстановяване на статуквото с реваншизъм, масови уволнения, чистки и гонене на тези, които мислят по-различно от тези, които днес ги управляват. Уволняват масово тези български граждани, които живеят в тези региони. Скъпи приятели, аз съм убеден, че следващата мярка, която ще направят, е да започнат и да изселват хора от населените места. Личните данни на българските студенти. Скъпи приятели, мафията днес управлява България. Искам да благодаря от тази висока трибуна пред толкова много демократично мислещи български граждани. Благодаря на Европейската народна партия, защото само преди дни, когато се проведе асамблеята на ЕНП и беше избран за председател Джозеф Дол, той много ясно в първите думи на асамблеята демократично мислещи български граждани, които не му дават да мине толкова бързо, но искам да благодаря и на Сдружение Разум, които виждам, че са тук, защото Спас Гърневски е един демократ, който е бил мачкан от комунисти, но човек, който винаги е за демокрация и за силна България. Господин Борисов, това е ГЕРБ, това е силата на ГЕРБ, това е бъдещата подкрепа за едно бъдещо управление с министър-председател Бойко Борисов. Лидер, който може да носи отговорност, лидер, който може да прави политики и лидер, който не се отдава пред никого и никога не се подава на компромати и на манипулации. Желая ви хубав и приятен ден! Нека малко да помълчиме. Първо, искам да ви благодаря, че сте дошли, защото и ние сме хора, и ние имаме души и малко или много всеки има нужда от мотивация и от подкрепа. Да ме кратки. И днешният митинг, официален, позволен от Конституцията, сме го направили в Пловдив, защото София има футболно дерби, има гидки по улиците, има други протестиращи. Студентите... Не, чакайте. Студенти, други митинги.
И разбира се, и контрапротест на управляващ. Аз... Не. Искам да... Искам да ви помоля, защото ГЕРБ е партия, която има своята кауза. ГЕРБ е единствения препъни камък на БСП и ДПС. Но искам много да ви помоля, когато се дават такива обидни квалификации към симпатизантите на Червената партия, те не го заслужават. Аз истински като партиен лидер се радвам, докато Станишев е лидер, вече 10 пъти го побеждавам. Но вие виждате, че БСП я докараха до там да не може сама да направи митинг. БСП я докараха до там, че ако не е Батко Доган да изкара хората днеска в София, да им композира влакове да ги докарат, БСП вече сама и митинг не може да направи. Не само, че не може да управлява. Те и митинг не могат да направят. Вчера Орешарски си вкара поредния, защото те са много автоголове, като каза, че ще уволняват, а и те го правят. За което ние ще сезираме и Европейския парламент, и Европейска народна партия, всички да знаят в Европа, че всеки, който отиде на митинг, ще бъде уволняван държавен служител. Искам да ви кажете, премиера държавен служител е. Премиера е държавен служител и е на митинг на БСП и ДПС. Нека веднъж поне Орешарски си удържи на думата. Само веднъж. И който отишъл държавен служител на партиен митинг, да си подаде оставка. Той самия каза, че който отиде на митинг, ще бъде уволнен. И той е на митинг днес. Аз няма да го наричам премиер, защото България е имала добри премиери и той е обида за тази дума. Аз не бих коментирал това, докъде докараха да ходят по домовете на протестиращите, да притесняват хората. Докъде я докараха да не могат политическите лидери да отиват на работа или да излезат от дома си. Аз искам да ги питам, Станишев, Доган, Местан, когато управляваше ГЕРБ, някой не ги е пускал да излезат от домовете си? Или днеска, като гледам, края на улицата е пълна, площада е пълен, дали нямаме по 100 души желаещи утре да отидат пред техните домове, както всеки ден стоят пред моя дом? Тези нагледци са си сложени на митинга днеска не на омразата. А кой я насажда? Ние ли отидохме пред техните домове да ми поболеят детето сега? Искам да ги предупредя, че ако детето не ми се оправи от това, което му причиниха днеска и няколко седмици подред, няма да имам пощада към тези хора. И ги предупреждавам, че Конституцията е написана, че частната собственост е свещена. Личният дом на човека си е личен и нямат работа там. Имаме централа, който иска да протестира, има Народно събрание, има Министерски съвет, има президентство. Кога ГЕРБ е ходил по домовете на хората? А Държавна сигурност ходеше ли по домовете на хората? Кой управлява реално сега държавата? Те възстановиха Държавна сигурност. И я възстановиха в най-тежки и порочен вид.
Аз истински се надявам, че българската прокуратура, българския съд и всички институции в съдебната система ще изпълнят своето конституционно право да защитават всеки гражданин на България. Аз съм убеден в това и се надявам това да стане. Вие виждате, че дори най-елементарното, най-видното управлява БСП и ДПС с НДСВ, спират всички фондове на Европейския съюз. Идва ГЕРБ на власт, пускат всички фондове на Европейския съюз. Идват БСП, ДПС и Атака и започват пак да спират фондовете на Европейския съюз. И Зинаида с цялата си наглост казва, ама това вика е заради ГЕРБ. Абе, господа, когато ГЕРБ управляваше, нямаше нито едно спряно евро за България. Всички фондове работеха. Строяха се пътища, строяха се читалища, музеи, театри, археология, мостове, зали. И ако беше ГЕРБ на власт, днеска това мероприятие нямаше да задръстваме града, щяхме да го проведем в спортната зала. Защото ще да бъде готова. Аз искам да помоля и моите колеги депутати, партията и вас. Държава, която е разделена, държава, в която хората се наричат с обидни имена, особено когато и не отговаря на истината, когато дори и вие викате червени бокуци, не сте прави. Аз имам такива приятели български мюсюлмани, които даже са ми повече от сестра ми, като братя са ми. От Делиормана, Кърджали до Смолян, Златоград, за които си бих дал живота. И ние няма да позволиме заради Местан, Петкан или Драган да разединяват цели съсловия от българския народ. Политиката трябва да бъде като футболните мачове. Отиват, викат, скандират за своя си отбор в днешния ден и утре всички на работа. Там, в заводите, в предприятията, в учрежденията, ние сме един до друг. Има политически начини да се води битка. Тук колко хора ми казват, що не ги умете, що не ги смачкаме. Не. Демокрацията е казала, че можем да направиме митинг. И ние правиме митинг. Ние не правиме штурмове. Ние не отиваме пред домовете на хората. А този, който обижда, аз съм завел над 15 дела, парите ще ги раздам на нуждаещите си. Само там се решава кой е крив и кой е прав. Виждате какъв отбор имаме само тук. Защо ги няма социолозите тук и политолозите? Те, които казват ГЕРБ си заминава, ГЕРБ умря, ГЕРБ ги няма, БСП са повече. Къде е тая платената социология? Е тук да погледне този площад. Аз от тая трибуна искам да ви призова вас. Искам да призова и другите ни политически опоненти за малко разум. Така както са подкарали с тая полицейщина, с това да бият и да бутат хората, да ги притесняват къщи, да ги уволняват, ще я докарат действително в един момент да се изправят два митинга един срещу друг и това ще е пагубно за България. Повярвайте ми, за тези 4 години като премиер имах възможност да гледам от Европейските съвети България отвън. И това беше една уважавана държава с работещи европейски фондове, с работеща демокрация, с изключително силна финансова дисциплина. Допуснахме грешки. Аз допуснах много грешки. Никой не се е родил научен
Никой не е могъл да си предпази живота от грешки. Но аз ви се кълна, че съм си извадил много дълго